Заповядай, това е течен елкарчина натуралеко, 4 грама в доза. Днес на гости ни е дошъл мой много дългогодишен приятел Венци Михов. Здравей, много се радвам да се видим. Най-накрая да приемеш поканата и да дойдеш. Кажи днес, си на гости, разкажи ни. Първо благодаря много за поканата. С най-голямо удоволствие, отдавна исках да дойда, но съм на ангажименти. Сега съм дошъл да направим една безплатна продуктова дегустация на водещи марки хранителни добавки. В случая сме избрали добавки за цялата част на тренировката. Имам предвид, имаме предтренировъчен бустер, елкарнитин, който ни иска стимуланти, имаме по време на тренировка аминокиселини, след тренировка протеин, протеинови барчета, БЦА глутамин. Така че могат да пробват хората доста голямо разнообразие от хранителни добавки. Поздравления за залата, при малко влезнах да я разгледам. Залата е много различна, не е като типичния фитнес, тук се тренират бойни спортове, фитнес, интериора вътре е различен, маняшка зала, взето за хора, които... Ние общо взето сега ще влезаме и ще разгледаме заедно, аз ще ти обясня как стоят нещата. Добре, Венци, ние се познаваме с теб повече от 10 години вече, не знам, доста години се познаваме, имаме си доверие, работили съм по различни проекти с теб. Така е, да. Кажи ми са, толкова ли важни ли са добавките за възстановяване? Какъв е начинът на живот? Хората хранят ли се достатъчно, набавят ли всичките нужни хранителни вещества, които са им нужни наистина за един качествен спортист, за да може да се възстановява? Наистина ли са толкова важни хранителните добавки? Дай да обясним това нещо, защото и родителите, и младите спортисти трябва да го знаят това нещо. Разбира се, значи моето мнение... Кои са най-важните хранителни добавки, за да може един нормален атлет да влезе в залата, да си направи тренировка, след това да излезе и да се възстанови и на другия ден да може пак да влезе да си направи също качествена тренировка? Според мен най-важните хранителни добавки за хора, които спортуват активно, са аминокиселините, говорим за примерно верижно разклонени аминокиселини, БЦА, глутамин, суроватъчен протеин, креатин също може да се приема. Тези са според мен едни от най-важните. Също така витамини, мултивитамини и минерали, масни киселини, омега-3 са много важни за мъжете, може цинк, магнезий, B6 за преди сън. Това говорим за хората, които тренират фитнес без да имат някакви здравословни проблеми или някакви оплаквания, но вече ако говорим за такива хора, които имат проблеми с съня или завишени чернодробни ензими или лош липиден профил, т.е. холестерол, триглицериди, тогава може да се препоръчат други хранителни добавки, които наистина работят, доказано с изследване, защото много хора казват, че добавките не работят и така нататък, но специално тези добавки, които ги изброих за тези проблеми, съм давал на много клиенти, които идват при мен с здравословни проблеми и след това, като ги пият в период на 2-3 месеца, си подобряват холестерол, както казах, нивото на тестостерон, качеството на съня, нервите, защото знаеш всеки вечер в това забързано ежедневие, напрежение, нерви и си развалят и съня, така че тези добавки също са важни, но като цяло за хората, които идват тук да тренират било то бойни спортове и било то фитнес, аминокиселините, протеина, също така и ставно възстановяване може да се включи, но за мен протеин, аминокиселини, мултивитамини, това са най-важните неща. Ти ме пита дали всеки се храни здравословно. Знаеш, че това не е вярно, доста хора не се хранят здравословно. Забързано ежедневие. Точно така, нямат време, трудно е, разбира се, така че ако не... Това е името хранителни добавки. Тоест, те набавят необходимото количество, било то протеини, витамини, минерали към нещата, които не си могъл да се набавиш с храната. Така че много хора съм сигурен, че не дадат достатъчно плодове и зеленчуци и затова имат нужда от витамини и минерали. Или пък не пият достатъчно, т.е. не приемат достатъчно протеин с храната и имат нужда от протеин да се набавят, било то след тренировка или между храненията. И за това са необходими, не трябва да се прикалява с тях, всичко трябва да се балансира спрямо това как се хранят. Така че не може да кажем, че всеки човек трябва да приема еднакво количество протеин или креатин или глутамин. Нека да го кажем все пак, че хранителните добавки не са хранене, те са просто
заместител на някои от храненето или са някаква алтернатива на хранене, което не можеш да го направиш или да си подсилиш самия твоя хранителен режим. Да, по-скоро да си донабавим необходимите хранителни вещества с хранителни добавки, които не може да се набавим с храната, Добре. която яде. И тъй като знам, че спортуваш от много години, може би от малък, ти в момента какви хранителни добавки пиеш за себе си? Кои лично според тебе си преценил, че най-добре работят за теб? Сутринта винаги, когато ставам, на мен ми се спи страшно много. Всяка сутрин, без значение кога ставам. Да. Трябва да съм се много наспал и ми е много трудно да си приготвям понякога закуска. Затова винаги, когато ставам, слагам 2 дози протеин. Задължително това ми е дозата, може би от години наред. Зависи от периода, в който се намирам. Да. Взимам омега-3 задължително. Почти постоянно омега-3 целогодишно го пия. Супер, това е много добре. Зимния период задължително пия Мултивитамини, може би. освен че мултивитамини, най-важното пия витамин D, Да. което ми е изключително важно, за да не се разболявам. И пия различни, дали ще бъде мултивитамини, дали ще бъде Б-комплекс, понякога, когато се чувствам по-зле, пия с витамин С, но с него не прекалявам. Да. Гледам да не прекалявам, за да не се товаря. И сега напоследък 2 пъти в годината или веднъж в годината, както ти ме посъветва, наскоро пия възстановяващи за стаи сухожилия, което е доста важно и е доста добре. Разбира се. Много хора не го знаят това, но то е изключително важно, след като си атлет, след като спортуваш, нормално да имаш някакво износване на стаи сухожилия. И за мен е важна тая хранителна добавка и тя трябва да се подценява. Даже аз бях ти казал, че ти трябва да ги пиеш тях. Да. Не когато вече имаш проблеми, защото това е хранителна добавка, абсолютно. а трябва да си ги пиеш примерно веднъж годината, 3 месеца профилактично, точно така, защото стане ли вече сериозен проблем, тази хранителна добавка тя даже може да ти помогне. А относно протеина, което го пиеш, е супер. Първо, че докато спиш, настъпват катаболни процеси и ти като спиеш този протеин, спираш катаболизма и подхранваш мускулатурата с протеин, тъй като докато спиш, организма черпи от тялото, аминокиселините, точно така, веднага протеина е супер и след това вече час след това може да си направиш някаква закуска. Абсолютно. Аз лично за мен сутрин рано тренирам на гладно даже и след самата тренировка си пия протеина и след това вече си закусвам нормалната закуска. Ако имаш време и възможности, е хубаво да тренираш гладен, но това са вече различни теми. Да. Иначе много често след тренировка пия едно и също. Пия 1 или 2 дози аминокиселини. Да. Размесвам ги в литър и половина вода, защото ги пия през цялата тренировка. Тя може да е 1 час, може час и половина. Най-добре се усвояват. Слагам аминокиселини, слагам глутамин, да. Теорин задължително, изключително важни. И зависи от периода, понякога добавям и креатин вътре в тях. Да. И на последно време, когато се чувствам по-изморен или се изпотявам повече и губа повече вещества, вкарвам и изодринкс. Изодринкс, той е с доста елементи, 52 елемента мисля. Да, смисъл много хубав продукт е. Доста е хубав, него използвам и при тежки натоварения извън залата. Доста до време съхранява, на други ден се чувствам скапан, много добър. Преди лягане пиеш ли нещо? Да, преди лягане пия магнезий. Да. Не се опитвам, не прекалявам с магнезия, но магнезий си опия доста често, пия за стаи сухожилия в момента, където казвам всъщност пия една таблетка сутрин и една вечер. Да. И общо взето преди лягане това ми е. Нямам друго, което пия. Да, в смисъл, освен магнезий, някой път може да направиш комбинация цинк, магнезий B6, така нареченото ЗМА, нали? Да. Защото знаеш, че това са най-важните минерали за един мъж, пък ти си голям мъж, доста килограми, така че имаш нужда от тях, тренираш много, изразходваш ги, така че трябва да ги пиеш преди лягане, е супер, подобрява качеството на съня. Разкажи ни сега малко за бойния клуб, какво могат да тренират тук при тебе хората, освен фитнес, какви са спортовете другите, които практикуват, кога е фитнеса? Ще ти разкажа, Венци, и това е много интересно. Бойния клуб го създадох 2013 година, официално. Да. А неофициално е създаден години преди това. 2013 година взехме тази база, реновирахме, направихме и тръгнахме много трудно. Значи 2013 година никой не знаеше за ММА и за бойните спортове. Да.
много трудно тръгнахме, имаше доста препятствия, но се справихме, благодарение на приятели, на мои съмишленици, тръгнахме по някакъв начин 2013 година. Да. С течение на времето видяхме, че трябва да имаме и силова зала, Да. за да може подготовката ни да протича доста по-професионално. И затова решихме да направим един кът, който е обособен с силова тренировка или с специализирани фитнес уреди. Направихме го, качеството неимоверно се повиши и пък започнахме да имаме нови членове, като те занимават само с фитнес. Да. Оттам започнаха да спортуват, да идват спортисти, които са футболисти, скиори. Общо взето всички, които са трениращи и тренират някакъв спорт в град Берковица, започнаха да идват да си водят силовата подготовка при нас. Да, това е супер. Да, особено в зимния период, залата е изключително топла, приятна за тренировки, може да си направят изключително добра подготовка. До ден днешен, аз сега ще вляза, ще те разкарам вътре в залата, тя е доста интересна, олдскул зала е, не като новите напудрени софийски зали и така нататък. Нали, уредици са истински, здрави са, напомпва се доста, даже има много гости, които идват и казват, това е залата, тук е... Маняшка работа. Да, истинската работа. Който знае какво прави, тук е място. Абсолютно, ще ти разкажа то. Историята е много дълга на залата, но ще ти разкажа набързо. До ден днешен, до който вече ние сме фактор в ЕМА и в граплинга. Супер. Почти във всички възрастови групи, шампиони сме и в ЕМА, и в граплинга. Печелиме доста републикански титли, имаме международни титли. Супер. И нали сещаш, че такъв малък град да изкараме подобни качествени спортисти е много трудно. Имам момчета, които ми помагат, но общо взето е много трудно. Един въпрос само да опитам, ти ли водиш тренировките на всички бойните спортове или имаш и твои колеги треньори, които помагат на момчетата в подготовките? И момчета, които ми помагат, разбира се, да. И по състезанията, и момичета имам, които ми помагат. Нали. Особено по състезанията е много трудно, много е забързано. Нормално. Имам хора, които се грижат. Имам и много приятели, които помагат. Помагат не финансово, помагат ми с абсолютно всичко друго. Малкият град, това е плюса, че се познаваме всички и всеки се опитва да помогне с каквото може. Добре, Бенци, поговорихме си и сега ти предлагам да влезем вътре и да те запознаем с Супер, с най-голямо удоволствие. Цялата зала, заповядай. Айде да влез да видим. Първо ще ти покажа нещо, което няма как да го видиш никъде в нито една зала. То е лимитирана серия моя. Да. Това е така наречената стая... 2000 years later. Как да наречеме? Атракционна стая. Доста интересно направено, всичко е изкуствено, няма нищо истинско. Мисля, че няма друга такава стая и друго нещо подобно направено никъде. Това е най-важният ни уред в тази зала. Знаеш ли защо? Тук ще те изненадам и тебе обаче. Не знам, това е уред за бедрено сгъване, нали така? Точно така. Добре. Марката е Nautilus, а този уред е вкаран от щатите и лично Рони Кома е тренирал на него. Супер, с оригиналната тапицерия, тук и долу всичко оригинално по уреда, само е пребоядисано от тъмно сине, станало червено. Аз виждам, че е много old school. Да. И това благодарение на един мой приятел. Супер. Дани Драганички. Добре. Това вече е основната ни част. Тук си провеждаме силовите тренировки. Добре. Имаме така доста интересни неща. Имаме между другото и от Олимпията. Там много интересни. И да ти покажа най-интересната част, която е сърцето на залата. Тук се водят подготовките на нашите бойци.
характерното за клетката е, че същата намерих преди много години, същата ограда, която е и оградата на UFC, оригиналната на клетката, която се прави. Сме я вградили тук, сме я направили по същия начин, същата мрежа по-скоро. Да. Как ти казах, това е сърцето на залата. Тук се подготвят много бойци за 11-10 години, вече 11 са минали. Много хора са си променили съдбите тук. Много хора са израснали пред моите очи, което е много важно. Разбира се. И много шампиони сме направили. Ние най-малкият шампион. Ания, колко години си? 8. Стана ли шампион тази година? Да. Добре. От колко време тренирал? От 2 години. Има една много интересна история с него. Дойде да гледа братчето му преди колко? Преди 2 години? Да, на 6 години бях сега с 8. На 6 години дойде да гледа братчето му и от гледане започна и той да тренира. И сега вече женен успех и стана шампион. Направи една прекрасна победа на финала в София преди колко? Преди месец ли вече мина? Един месец, то беше от преди. И станахме шампиони. Имаме доста път да извървиме с него и аз смятам, че ще стане. Само трябва да има постоянство. Има и доста други шампиони. Тук от момчетата, вице-шампиони, много от момчетата ги няма. В смисъл, това са ми малката група. По-голямата група тренира след тях, по-напреднали, начинаш и така нататък. Супер, много добре си го направил. Имаш, както казахме по-рано, условия за обща физическа подготовка, без значение какъв е спорта. Така че поздравление. Направо си готина зала за хора, които искат да спортуват. По-късно е вала за малките, защото аз много се кефя на малките деца, които тренират. Защото спорта е важен. Не само, че спорт са дисциплина, изражда и като хора, учи ги на постоянство. Така че нека да продължават да тренират. Много ти благодаря, че се озоваваш тук. Най-накрая се видяхме. Разбира се, с Винаги се удоволствие радвам пак да ще се дойда. винаги си добре дошъл тук. Благодаря. И аз ти благодаря. Скоро. Айде, финалче.